Здравейте! Вердер Бремен срещу Борусия Дортмунд, една стара класика в Бундеслигата. Този сезон не чак толкова, защото Вердер поотстъпва с позициите си от десетилетия, може би. Макар че пак точно този сезон Вердер не се представя чак толкова лошо има някакви шансове да понапъне, както се казва, за евротурнирите. При Борусия Дортмунд нещата са доста сложни. Са от гледна точка на това, че Лайпциг ги притиска за четвъртото място, а Лайпциг има лесно домакинство на Дармщат. И ако Борусия Дортмунд тук се подхлъзне, Лайпциг ще го измести, но временно от това четвърто място. Така че смяната там на четвърто и пето място ще бъде, според мен, на още няколко кръга до края на сезона ще го наблюдаваме. Тук играя над 9,5 корнера. Не смея да ви предложа двойката за Борусия, който в миналия кръг имаше друго гостуване, спечели го на Унион Берлин, но второ поредно гостуване аз пасувам. Е Болония Интер, ето го теста пред домакините. Болония в амозна форма. 6 поредни победи в първенството и заслужено място в топ 4, поне към този момент. Болония е на 4 точки пред преследвача Рома, след това идва Аталанта, така че тези 3 отбора ще се борят за заветното четвърто място. За Наполи съм леко под съмнение, че може да навакси доставането. Между другото, Болония схвърли Интер през декември за купата на Италия. Последните 3 двубоя Интер не е постигал победа над Болония. Въпросната среща за купата на Италия, преди това равенство и победа в два мача в италианската серия. Последната победа на Интер срещу Болония е през есента на 2022, внушителното 6-1, но от тогава 3 мача без пълен успех за Интер. Тук играя по 2,5 гола. Локомотив София срещу Славия, малкото столично дерби, което ще се играе в събота в столичния квартал Свобода, поизбледня в последните години, да не кажа повече от десетилетия, може и 15-20 години. Спомням си като дете, като млад, как когато играха ЦСКА и Левски и Локо София срещу Славия, имаше така нареченото комбинирано предаване за тези от вас, които са доста по-млади, едва ли това им звучи нещо познато. Екрана се разделяше на две, имаше само една телевизия и когато имаше гол, се излъчваше от един или другия стадион, защото Локо и Славия бяха стабилни, силни отбори. Макар и не винаги шампиони, разбира се. Сега тук играе голове в този двубой. Не мога повече нищо да ви кажа, защото и двата клуба според мен са доста посредствени с тук там с някой така проблясък, с добри футболисти, но временно иначе виждате къде кретат в първенството. Кадис посреща Атлетико Мадрид в испанската Ла Лига. Кадис няма победа в 23 поредни мача. Последната, доколкото видях, е някъде през септември. Не запомних точната дата, но от тогава минаха 3, почти 6 месеца, половин година. Сезона вече отива в своята финална фаза. Кадис е все така зле. Макар че отбора направи 3 равенства в последните 5 мача, има някакви малки надеждици да опита да се спаси. Разликата тук в класите е огромна. Въпросът е, че не ми се играе двойка. Аз ще опитам над 9,5 корнера. Двойката също е примамлива. Но Атлетико Мадрид, например, предишния матч с Алмерия доказа, че все още, или поне аз, не бих имал вяра да играя, когато гостува. А знаете, когато се е така, си упрян до стената, искаш да се спасиш, понякога това е много по-важно. Дженуа срещу Монца в италианската серия, един от равностойните двобои, който според мен е троен. Съседи в костинето се срещат един срещу друг, далечко от зоната на изпадащите, според мен просто ще доиграят сезона. Тук ще играя 1 хикс и над 1,5 гола, защото ми се струва, че двойката е малко вероятно да излезе в този двобой. Коефициентът е над 1,90. Черно море гостува на Берое и както казвам не веднъж в последните кръгове, всеки следващ мач ще бъде все по-труден и все по-труден за Черно море. Показаха го и срещу Боте Враца, макар да спечелиха, трябваше накрая да потреперят, вместо да го направят по-убедително. Накрая така се случи, че можеше, например, и да изпусна трите точки. Беро е странен отбор с много чужденци, знаете, чуждестранни управления, не знам кой ги допуска тези хора в българския футбол, не че нашия футбол е на кой знае какво грандиозно ниво, но такива като тези в Боте, в Беро е, някакви странни птици, които идват тук да се учат на футбол, да си правят своите, как да кажа, да не ги наричам далавери, но някакви лъжвериши да препродават футболисти на гърба на българските отбори. Беро не заслужава това, честно ви казвам. Тук играх X2 по 3,5 гола, застраховам се с двойния шанс, защото си мисля, че Черно море може да се поподхлъзне някъде.
Байер Мюнхен посреща Майнц в матч от Бундеслигата. Съвсем точно, с лекота, прогнозирах матча на Байер, реванша с Лацио в Шампионската лига, когато казах, че още е в редовното време, Байер ще отстрани Лацио, както се случи. И доколкото си спомням, играх някакви голове, които също излязоха две прогнози и двете точни. Така че Байер поне единия матчпоинт, или както искате го наречете, го спаси, след като отдавна отпадна за купата, в първенството нещата са си труднички, 10 точки зад Леверкузен. Тук играя над 3,5 гола, първата прогноза в матча. Мисля си, че Байерн тук ще постигне много, много убедителна победа. И отделно, втората ми прогноза е над 2,5 гола, но само за Байерн Мюнхен. Тук виждате на къде така се насочвам. Байерн да вкара поне 3 гола, но се надявам на много повече, защото сме играли като цяло в матча да има минимум 4 попадения. Жирона, сензацията Жирона посреща Осасуна в интересен двубой. Вече ви казах, и то се очакваше, че Жирона снижи темпото в последните кръгове, може би още ще го направи, но пак да кажем, да подчертаем, че това, което направи Жирона до момента, шапки долу, то е ясно, това е сезона на сезоните в цялата история на клуба, може би за напред за 100 години. Жирона 99.9 ще играе в Шампионска лига през сента, което ще бъде хит, откритие, както искате наречете този клуб. Този малък клуб на фона на големите Реал Мадрид, Байерн, ПСЖ и така нататък, Ман Сити, ще играе и скромния отбор на Жирона. Ето за това футболът е интересна игра, както обича да казва клишето. Едно хикс и по 3,5 гола. Не съм съвсем сигурен в единицата, макар че Жирона може и да я постигне. От тук насетне очаквам Жирона да има проблеми в доста мачове, като че ли вече и силите на футболистите, още така изтощени от сезона, ще поприключат. РБ Лайпциг посреща аутсайдера Дармштадт в матч, в който домакините ясно, че са фаворити. Сигурно ще го спечелят и ще продължат битката си до последния дъх, както гласи клишето, с Борусия Дортмунд за заветното четвърто място в Бундеслигата. Тук играе малко по-категорична победа за домакините. 1-1 първо по време, крайен резултат и над 3,5 гола, а втората ми прогноза е във второто по време да има над 1,5 гола само за РБ Лайпциг. Така че тук очаквам Лайпциг да вкара 5-6 гола. Не се шегувам, защото Дармштадт отнесе 6-та от Аугсбург. Защо да не се повтори нещо подобно и в този двубой? Гранада посреща Реал Соседад в испанската Ла Лига. Реал Соседад в рамките на няколко дни първо отпадна от турнира за купата на Краля, след това съвсем логично отпадна и от Шампионската лига от ПСЖ. Така че за сега отборът ще се съсредоточи в оставащите мачове в Ла Лига, където нещата за съжаление не са чак толкова розови в последните двубои. Тук играя на 2,5 гола за коефициент на 2,25. Когато имаме такъв овър, аз съм почти задължен да го опитам, така че аз наистина ще го направя. Като цяло и двата отбора може да отбележат, което ще спомогне за оверът. 4 двубоя в днешната права колонка от събота. Започвам малко по-различни интересни двубои, със сигурност познати за вас имена на отборите, но не се фокусирам върху водещите първенства или по-скоро от елитните им дивизии. Модена срещу Ферал Писало. Това е матч от италианската серия Б. Модена започна годината с 3-0 срещу лидера Парма. След това нещо се случи. 5 поредни хикса, забележете, 5 поредни хикса и една загуба в последните 6 мача. Тук единица за Модена. Барзли Линкълн, единица. Второ поредно домакинство за Барзли. През седмицата ме издъниха жестоко, така че тук обаче играя отново за Барзли 1. Мансфилд Суиндън 1. През седмицата лидера Мансфилд загуби от МК Донс и вече на върха стана доста сериозно. Тук Мансфилд трябва да поправя грешката и да печели. И МК Донс, споменати от мен, срещу Салфорд. МК Донс е един от скритите фаворити дори за директна промоция Лига 1, след като повали именно Мансфилд през седмицата, сега играе срещу Салфорд, нова единица и победа за доновете.